Възникването на терминът екотуризъм и все по-нарастващата популярност към него е следствие на новите тенденции в съвременния свят. Създава се и се оформя като вид алтернативен туризъм, който има минимално въздействие върху природните екосистеми. Екотуризма се формулира, включвайки различни видове туризъм, приключенски ваканции, ваканции с пешеходни турове или уединени пътувания и така нататък. Първият, който използва термина екотуризъм, е Хектор Кебалос Ласкоране. Той определя екотуризма като форма на пътуване, при което природната среда е на първо място. Природата на България предоставя изключителни възможности за екологичен туризъм. Мрежата от 3 национални, 11 природни парка, 89 резервата и 2234 природни забележителности създава чудесни условия за развлечение и отдих. Съществуват различни възможности – пешеходен, велотуризъм, конна езда, фотолов, наблюдение на диви животни, алпинизъм и пещернячество. В парковете се насърчава предимно пешеходния туризъм с цел опазването на околната среда. През последните 2-3 години в страната се наблюдава зараждане на нормален вътрешен туристически пазар. Най-характерните дейности по време на почивката са развлеченията в заведения и екскурзии, походите и съответните спортове. Доминиращият мотив за избор на дестинация са наличието на чист въздух, спокойствие, море и плаж. Основни туристически дестинации за екотуризъм в България са големите планини – Пирин, Рила, Родопите, Стара планина, Странджа, както и Предбалканът. Витоша, някои защитени територии с характерни видове, предимно птици и растения, и някои райони в равнината и ниските планини, където също могат да се наблюдават специфични природни феномени или биологични видове. Една примерна програма е с продължителност от 7 до 10 дни, посещават се поне 2 планини и една или повече културни забележителности, като старинен Пловдив, Рилски манастир, Мелник или други. Настаняването е предимно в семейни хотели и къщи за гости, но се ползват големи хотели и други. Най-често местата за нощуване се категоризират и наблюдават от кметовете на общините, поради което липсват обобщени данни. Домът за гости е основно място за нощувка в областта на екотуризма. Този повишен интерес се дължи на съчетанието на удобство, автентичност и уют, без излишен лукс. Подобни обекти разполагат средно с 2-3 стаи, като средната цена на нощувка се смята за ниска или умерена – 10-15 лева на легло за една нощ. Предимствата на семейните хотели и квартири при екотуризма са същите както и при домовете за гости, но с по-големия си капацитет те позволяват настаняването на групи от по 12 до 15 души. В същото време факта, че тези хотели предлагат модерно вътрешно оформление и мебелировка и други съвременни удобства допринасят за подобряване на качеството на обслужване и обстановката на тези заведения. Цената на нощувка и при тях остава атрактивна – 20-25 лева на легло за една нощ. Къмпингите са широко разпространени като настанителна база в екотуризма, но в тяхното състояние в България не позволява използването им. Фактори за това са липсата на инженерна инфраструктура, лошото качество на материално-техническата база, остарелите форми на организация и обслужване и също така недостатъчната поддръжка. Въпреки че вилните селища като средства за подслон предлагат по-високо качество и са характерни в България за големите курорти Боровец, Пампорово, Албена, като организация на обслужване и разположение в природна среда, този тип обекти също могат да се приемат като подходяща инфраструктура за развитие на екотуризъм. За разлика от останалите видове настанителна база, вилните селища са предназначени за по-продължителен престой и съответно по-високи средни приходи от туристи. Примерни продукти на екотуризма са посещения до пещери в Пампорово, скални феномени и архитектурни забележителности в Родопите, от черноморските курорти до села и резервати в Странджа до природен парк Златни пясъци и други. Примери са посещенията в природозащитен център Пода край Бургас, разходки с лодка по река Велека и по река Ропотамо и други. Този тип продукти се доближават до екотуристическите, защото представят природни атракции и защото част от средствата остават в посещавания обект и служат за неговата поддръжка.
Ново поколение продукти в екотуризма се използва на пазара. Това са продукти, основани на участието и почивки, базирани върху споделяне на културата, съприкосновение и потапяне в местния бит, опознавателни екскурзии, доброволен труд, отделяне на време за екологични проекти, като екосолидарност, екоентусиазъм, изследване и мониторинг, финансиране на местни проекти за развитие. Като цяло, обособяването на екотуризма като специализиран вид туризъм е много важно, както за туриста, така и за бъдещото развитие на отрасъла и опазването на околната среда. А също така, екотуризмът, както сами можете да се убедите, е много приятен и здравословен начин за прекарване на свободното ви време.